Правосъдие по клубове. Какво ще излезе от комисията нотариуса? Питаме адвокат Велислав Величков. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер на вас и вашите зрители. 3 месеца ще работи тази комисия, адвокат Величков. Вече имаше едно заседание. Може и повече да работи. Зависи с какво ще се занимава. Както казахте, правосъдие по клубове, паралелно правосъдие, нелегална съдебна система в успоредно с реалната. Ако трябва да се стигне не просто до изпълнителите, а до поръчителите, до организаторите на паралелното правосъдие, може и да не стигнат тези 3 месеца, защото на вчерашното изслушване в Комисията на представителите на Антикорупционния фонд ние присъствахме от правосъдие за всеки, излучихме пълен запис. Има един списък с над 10 човека, които да бъдат поканени за изслушване в комисията във връзка с ония списък, който не знам кой го е погледнал, доколкото разбрах, има някакъв доклад, който народният представител Атанас Станасов е предал на Никола Минчев, той председател на комисията. И затова ви казах 10 души. Ставало въпрос за 10 магистрати. Там. Ами сега, значи, до сега имена на магистрати конкретни не сме чули. Чуха се 3 имена на адвокати в схемата около Мартин Божанов. Най-известното име е въпросния Емил Писков, който е бивш служител на ДАНС и на МВР, по-настоящим адвокат. Другият е Велимир Атанасов, който излезна в случката около гръцкия корабен магнат и натиска там за прехвърляне на бизнеси. Имена на магистрати още не сме чули, но се чуи имена на магистрати, които са участвали в някакви схеми, свързани с това, което е правил Божанов, и на такива, които са постановили спрямо него оправдателна присъда на 2 инстанции преди 16-17 години. За мен лично на няколко пъти в това, което се говори, изплува името на един бивш специализиран магистрат и шеф на апелативния специализиран съд, съдия Георги Ушев. Не знам сега къде той работи в момента, но явно той е един от хората, които трябва да бъдат изслушени, за да се получи по-пълната картина. За мен задължително и бившия главен прокурор Иван Гешев да бъде изслушан. Неговото име също на няколко пъти излезе вчера, но покрай клуба 8-те джуджета, тези 2 паралелни, най-напред заедно, после вероятно конкурентни ресторанти и клубове, които са съществували, СС и 8-те джуджета. Да припомним, че в клуба 8-те джуджета има снимка в приятелска прегръдка с Пепи Еврото и на настоящия главен прокурор. Питам, трябва ли да бъде в този контекст изслушан и настоящия изпълняваш длъжност главен прокурор? Според мен, правилното е първо да бъдат изслушани хората, по които може да се намерят горещи следи. Това са въпросните адвокати около Мартин Божанов. Хората, тези, които ги споменахме в началото, да, казахте Георги Ушев, Иван Гешев. Съдиите, които са постановявали оправдателни присъди, Иван Гешев, Невена Зартова, която подаде оставка и вече е сменена като председател на Софийска районна прокуратура и излезе с доста фактологични данни около едни образувани, но прекратени после досъдебни производства във връзка с кръга 8-те джуджета. Около Петю Петров Еврото, за това заговори тя и каза, много магистрати знаят немалко, не знам дали ще говорят. Еми, може би, ако отиде да говори, ще спомене имената на тези много магистрати или най-малко на тези, които не са си вършили работата или са прекратявали на по-горна инстанция вече образувани досъдебни производства, тъй като по-горната инстанция Софийска районна прокуратура винаги е Софийска градска прокуратура. Илияна Кирилова, ръководител на Софийска градска прокуратура, също трябва да бъде сред лицата, които според мен трябва да бъдат изслушани от тази комисия. Задължително и Ивайла Бакалова, откъдето тръгна списъка Бърз контрол и се стигна до записите, които Антикорупционния фонд е правил с самия Мартин Божанов и неговия адвокат. Оттам също могат да излезат имена. Но аз чух от господин Янков вчера на комисията нещо много интересно. Той каза, ние имахме много данни, които бяха заметени, когато става въпрос за 8-те джуджета. Ами, заметени... Имахме много данни? Така, то именно тези данни бяха предадени в прокуратурата, с тях разполагаха и в ГДБОП. Срещите на Ивайла Бакалова с министъра на вътрешните работи тогава Бойко Рашков също са в присъствие
на бившия шеф на ГДБОП, само че той е настоящ вътрешен министър, бившия шеф на ГДБОП, а и след тези срещи се разбра, че много бързо е изтекла информация от тези срещи. ГДБОП е една от институциите, която очевидно е бездействала по тези случаи и с 8-те джуджията. Тенденциозно ли сега адвокат Величков? Дали е тенденциозно, дали е от немарливост, дали е поради пренебрежение в приоритетите, това трябва да се изясни, ако тези лица бъдат изслушани. И според мен, бившият шеф на ГДБОП и настоящ вътрешен министър също трябва да бъде изслушан от тази комисия. Така, ако продължаваме с списъка, бяха споменати включително шефа на НАП, който е пък така неглижирал един сигнал срещу данъчен служител на високо ниво, който е покровителство определена схема, ама свързана с... Ама допускате ли, че цялото това неглижиране от немарливост, адвокат Величков? Сега, аз казвам, че трябва да бъдат изслушани в комисията. Там трябва да бъдат зададени конкретни въпроси, на които трябва да се получат конкретни отговори. Отсъствието на някой от тези хора, ако бъдат поканени на изслушване в комисията и не дойдат, също ще бъде много красноречив знак, че те има какво да крият. И тогава трябва прокуратурата да ги извика, там явяването е задължително. А ако прокуратурата не ги извика, тогава вече трябва да бъде извикан и питан главният прокурор, защо прокуратурата неглижира този скандален случай. Защото от това, което господин Сарафов каза на изслушването си пред Висшия съдебен съвет е, не знам, не чух, не видях. Не ме питайте, не съм компетентен, наблюдаващия прокурор знае, нямам информация, нямате такива правомощия да ми задавате такива въпроси. Ако по същия начин то отговори, а може още така с по-силни думи да отговори в парламентарната комисия, така отговаряше Иван Гешев като главен прокурор, да и си правеше майтап с депутатите, това означава, че и Сарафов има какво да крие. И тогава вече говорим за много сериозни законодателни промени, които трябва да разрушат монопола на прокуратурата и омертата върху фактите и обстоятелствата в наказателното производство, особено когато нямаме досъдебно производство с привлечени като обвиняеми лица, както е бил срещу Мартин Божанов. Аха, да го привлечем и те го убиха. Ако има те за проверка, това ли го убиха, адвокат така, Величков? Сега ще ви кажа, ако има проверка или има досъдебно производство срещу неизвестен извършител, без привлечен обвиняем, чието права не могат да се нарушат, няма как и следствената тайна в този случай да се наручи. Аз не виждам защо това да не може да се обсъжда в Висшия съдебен съвет и в нарочно създадена парламентарна комисия. А защо убиха Мартин Божанов? Еми сега, ако приемем, че е верно това... Оказва се, че телефоните изчезнали, че били върнати фабрични настройки, че сателитния телефон имало, бил изчезнал. Вчера беше зададен този въпрос. Имало е 5 номера, само за 2 се говори в момента, които са били иззети, които се проверяват. Къде са другите 3 апарата? Интересно е къде са, но знаем, че има 1 час между убийството и момента, в който то е съобщено. В този 1 час много неща му са случвали и в колата, и в жилището на убития Мартин Божанов. И много неща да са изчезнали. Но тук интересно е, защо не е продължило обиск, претърсване, изземване веднага, моментално в СС клуб, в офисите и в жилището на съпругата му. Защо 7 дена по-късно? Ето на това този е замитане на следите. Трябва да отговори прокуратурата. Трябва да отговори главният прокурор. Иначе има съмнение, че нещо се прикрива. Както прокуратурата прикриваше 8-те джуджета при Гешев, сега започват да се появяват съмнение, че прокуратурата прикрива СС клуб и свързаните с него политици и магистрати при Сарафов. Ето това усещане в обществото започва да остава след изслушването на Сарафов пред Висшия съдебен съвет и отказа на прокуратурата да предоставя информация. Между другото, тя не предоставя информация за 8-те джуджета, възобнови разследването. Наказаха един прокурор за неритмично разследване и забавени процесуални срокове. Ма ние не чуваме какво става сега с това разследване. Не виждаме да има привлечени като обвиняеми други лица. Имаме един изчезнал човек, не знаем дали е жив, за Петю, но Петров, изчезнал. Еврото, за Петю Петров говорите. За това говорим. И докато тези факти не се изяснат, няма как да се стигне до поръчителите. Дали те са в съдебната система, дали са сенчести хора, кардинали, олигарси извън съдебната система, дали някои не стоят в парламента на първия ред, защото вчера и това се чу, и то се чу от народни представители.
Докато не получим отговор на тези въпроси, ще имаме паралелно правосъдие и корумпирана съдебна система. И както ни каза еврокомисарът правосъдие, изслушан в парламента при два дни Дидиер Рендърс, той ни каза, за разлика от Румъния, при вас започва шум, започва някакво разследване, но не се стига в повече случаи до дела и никога не се стига до присъди. Е, докато не се стига до дела, защото няма внесен годен обвинителен акт и не се стига до ефективни присъди, правосъдие няма. Има мафиотска паралелна система за разрешаване на спорове в частен интерес. Тази паралелна система има пръсти държавата, защото тук става въпрос евентуално за политици, за магистрати, за съдии. За държавата. Значи, дали е полицията, шеф в МВР, в ГДБОП, дали е прокурор, районен, окръжен, апелативен, главен, дали е следствие, дали е съд, дали е народно събрание и видни народни представители, през цялото време говорим за държавата. Ще излезе ли, господин Величко, всичко това, за което говорим до този момент? За или просто ще излязат някакви бушони, ще кажат, те са виновни? Точно това ще се случи. Вие ми запитахте, защо той вероятно е отстранен. Ми, ако е истина, че да го привлечем като обвиняем, защото вече няма за на къде, говори, той получава адвокатска защита, оттам има право да говори, има право на всякакви защитни тези, може да каже всичко, а този човек знае много и е бил опасен. И аз дори си мисля, че хората, които са от неговия кръг и знаят почти толкова, колкото и той, те не са в безопасност в момента, каквато и да е длъжността им, защото веригата, ако се разплете, ще отиде по-нагоре. И знаете как е работила сицилианската мафия? Ако човекът много знае и стане горещо, знаещият изчезва. Така се случи според мен и с Къро. Не знам с Пепи Еврото какво се е случило. Нямаме да информация. Жив и здрав и да попадне също в правосъдието, ама в истинско правосъдие, а не в това, което в неговия казвате ресторант се е осъществявало. Благодаря ви. И сега ще се види, имат ли воля народните представители да стигнат до края в разследването, или това е театър, който цели да отклони общественото внимание, включително с мълчаливото съдействие на прокуратурата. Благодаря ви. И ще изгорят бушони. Правилно, вече един изгоря районна прокуратура. Но за сега, според мен, те ще стигнат само ниско или най-много средно ниво. Няколко магистрати ще пострадат. С тази прогноза завършваме. Не е много оптимистична. Адвокат, няма нищо оптимистично. Пък и в днешния ден виждаме, че и с това, което се случи в Русия, с убийство на опозиционера Навални, така е, когато няма съд и когато някой за ценките, бил той диктатор или мафиотска групировка, раздава правосъдие. До нови срещи. Така се разделяме до следващата седмица, точно в 19:30. Вие останете с програмата на телевизия България On Air.